Здравей, Краси! Здрасти. Ти си поредната ни жертва с въпроси на зрители за Стъклен дом. Така, първият въпрос е: какво е общото между тебе и героя ти Антон? Според мен е така чувството за хумор, желанието му да приема нещата и от към смешната им страна, независимо от това, че по образ аз трябва да играя един добър професионалист, който според мен несправедливо е бил изключен от системата. А имаш ли приятели полицаи? Приятели полицаи, да. Даже те се увеличават със всеки изминал ден. Почти всички катаджии вече ми стават приятели, което е приятно. Аз така като се върна назад във времето, като че ли повечето от моите герои в киното са били такива служители на органите. Играл съм даже и метничар за хората, които си спомнят и Дунав мост. Следователи, въобще са в това амплоа, като че ли ме ползват в киното. Но това е нещо, което може би ме свързва с образа. Тоест ролята горе-долу доста добре ти пасва. Да. Какво даваш ти на Антон Ставрев от теб? От твоето чувство за хумор усеща ли се в сцените? Аз си позволих да давам някои предложения към сценаристите. Те с удоволствие ги приемат. Става въпрос за отделни реплики или за променене на стила на Антон Ставрев. Но общо взето се стремя да бъда верен на авторите. Вече навсякъде цитират някои от неговите реплики. Те стават като Библия сред потребителите на интернет. Чак като Библия, едва ли, но приятно е така в съзнанието на зрителите да остават такива реплики. В този смисъл, примерно, един от моите учители е Георги Русев и неговите реплики в нашото кино са христоматийни, както и за един друг много голям български и кинорежисьор, и актьор Никола Родаров, който също познавах лично и ми беше така много приятно да снимаме заедно с него. Така че е приятно да ти остават репликите в съзнанието на зрителите, колкото и да звучи нескромно. Къде се чувстваш най-удобно? На сцената, на екрана или като режисьор зад камерите? Не, аз не съм кинорежисьор, аз се занимавам с театрална режисура. Навсякъде ми е любопитно. Общото, може би любопитството ме кара да се чувствам жив. Приятно е, естествено, киното като много мощно средство да те прави популярен е една друга магия, но не бих казал къде се чувствам по-добре или най-добре. За сега се чувствам най-добре в сериала Стъклен дом. Стъклен дом. Един феномен в българския ефир. Скоро не е имало такова нещо. Как ти се отразява интереса на публиката? Положително, отрицателно или по-малко и от двете? При всички случаи положително, защото на всеки втори или трети човек, вървейки по улицата, аз виждам едни грейнали очи, едни усмивки, а в това тежко време да виждаш усмихнати хора е много приятно. Изключително приятно. И не го приемам толкова като някакъв интерес само към мен, а изобщо към цялата ни работа. От актьорите, с които си партнираш, имаш ли си любимец? Любимец. Някой, който се разбираш много добре. Не бива да чак до любим
да ползваме това определение, но понеже снимаме най-много от сцените ми са с Калин Врачански, но не само за това, аз с него много го харесвам, много го уважавам като един сериозен млад творец. И естествено с него се раждат и много интересни кадри. Надяваме Също ми е интересно и с Стефка Янорова, а и с останалите колеги. Младите, изненадващо, така, за мен, защото те, милите, нямат много възможности. Не както по наше време имахме възможност да снимаме повече и в телевизия, и в кино. И сега като ги видиш, се убеждаваш, че слава Богу, талантите в България няма да свършат. Спомена Стефка Янорова, има един въпрос тук за сцените с целувките. Дали се вживявате и дали чувствате поне някаква тръпка? Ние сме толкова близки приятели, че за такъв род тръпки въобще не може да става дума. Просто стараем се да си изпълняваме добре задачите и като добри професионалисти, каквато е Стефка, тя е страхотна партньорка, това въобще не ти минава през ума. Чак до тръпка, а пък с мъже и също сме много близки приятели, така че аз имам един принцип, никога да не пожелавам жената на приятеля ми. Но ако тя е толкова красива, че аз не мога да издържа, просто една седмица преди това се карам с него. Шегувам се, разбира се. Има един въпрос, дали е бил истински куршумът, с който са стреляли по теб в 10-ти епизод? Не може да бъде истински, но... Слава Богу! Слава Богу! Иначе, най-малкото, доколкото така, преди това проведох една консултация с един мой братовчет, който е служител в службите, и като му споменах, че ще ме стрелят, той се усмихна и викам, що се смееш? Ми казва, защото това, кое е с истински куршум, означава минимум 2 счупени ребра. Както виждате, жив и здрав съм, няма страшно. Имаш ли любима реплика от репликите на Ставрев, която би искал да използваш и ти в някои ситуации? Тези реплики аз си спомням дядо ми, дядо Слави, светла му памет, той много обичаше да римува, да иронизира ситуациите и почти говореше в рима. Те са се наложили в моето съзнание в процеса на годините. Но репликата, която много ми пасна, която я подаваха сценаристите, знаеш ли колко тайни има тук? Ако бяха кораби, аз щях да съм пристанище. Това ми е любимата реплика до сега. Има ли проект, по който работите в момента с твоя брат Веселин? Ние от години така се опитваме да наложим една традиция на един младежки академичен фестивал в Балчик, който вече няколко години подред всяка година се провежда с съдействието на община Балчик. Това е, което ни предстои сега през летните месеци, т.е. в началото на есента от 1 до 15 септември. Някакви други проекти е така доста смело да си пожелаем, защото ситуацията в момента в театрите е доста неясна, за съжаление. И това, което ангажира моето съзнание в момента, е наистина само снимките на Стъклен дом. Слава Богу, че го има. Какво да очакваме от следващия сезон, който зрителите ще видят есента? Не като сюжет, разбира се, просто като емоции, като настроение, какво е твоето впечатление, доколкото можеш, разбира се, да ни споделиш? Аз пуснах една така реплика, че обратно на традиционното, че всеки е невинен до доказване на обратното,
За мен всеки е виновен до доказване на обратното, така че разследването продължава. Типично за героя ти, да. И един така последен въпрос. Би ли изиграл ролята на жена, ако ти се наложи? Аз мисля, че, слава Богу, все още Стоянка Мутафова е жива, а пък аз вече се доближавам почти до нейната възраст. Така че предпочитам да не посягам към това амплоа. Много ти благодаря за това интервю и за времето. Беше изключително приятно и надявам се... На мен също не беше приятно. И това, че сте пуснали този сайт за въпроси към Краси Ранков е приятно признание за мен. Благодаря ви.